здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Фактор 7, което се излъчва на живо по телевизия ETV. Можете да вземете участие в разговора в студиото на преката ни телефонна линия, а номера виждате изписан на екраните си. От 17.30 часа утре в регионалната библиотека Христо Смирненски започва среща с писателя Христо Стоянов, на която той ще представи най-новата си книга «Ами това е». Това е книгата. Тя, между впрочем, е отпечатана в хасковската печатница Полиграф Юг. Гост в студиото на Фактор 7 е скандалният писател Христо Стоянов. Добре дошъл. Благодаря. Добре заварил и честито предаване. Всъщност, честит празник на библиотекарите първо. Днес е празник на библиотекарите. Да, и тече и библиотечна седмица. Също днес е Свети Кирил и Методий. Стар стил. Да. Точно така. Но аз съм стар човек. Използвах клишето скандален писател. Не знам дали така може да не ти харесва особено. Ами точно колко години се знаем, един път не сме се сбили. Е трябвало при мен. Имам предвид, че преди години имаше една рецензия, не си спомням от кого точно, но беше озаглавена Христо Стоянов пак се търси боя с нова книга. Да, общо взето така, но тази книга не си търси боя. Това ще я да кажа. Тази книга, мисля, че ще разплачи и ще размее доста хора. С тази книга определено няма да се изкараш боя. Тя е много, много различна от досегашните. Аз така наясно си, че съм чел всичко или почти всичко, да кажем. Много особена, много носталгична, мъдра книга и сякаш дотолкова е различно от досегашните, които предизвикаха много големи ожесточени спорове. Да си прав, тази книга ще предизвика друго. По-скоро някаква носталгия по миналото, размисли. Знаеш ли, аз я приемам до известна степен и по друг начин. Тази книга е моята реабилитация като писател. Защото по един и друг начин, след скрития живот на една помакиня, Копелето, другият Левски, хората като че ли им беше внушено и от медиите, и от всякъде, че аз едва ли не пиша само и само да направя скандал. Никой не прочете тези книги, от тези, които ме плюха, между другото, почти никой не ги беше прочел. Малцина са ги чели като литература, за да видят за какво става въпрос. Тази книга просто е някакво връщане на писателя Христо Стоянов. Т.е. аз никога не съм правил компромиси, ти знаеш, с абсолютно нищо. Така живея, безкомпромисно, така и пиша. И когато в помакинята съм говорил на времето някои неща, сега всички тези неща станаха на катедралата в Кьолн, пред катедралата. И всъщност това нещо е написано. Аз не съм казал нищо ново. Ще поговорим малко по-късно за по-късно това. По-късно и за това. Добре. Каза, че реабилитация като писател. Всъщност имаш, аз имам, да речем, пристрастие към До Страсбург и назад, която също да. Беше, не бих казал толкова скандална, колкото честна, искрена книга и така добре написана. И като прескочим няколко скандални заглавия между нея и тази книга. Действително, отново едно завръщане към чистата белетристика, към задълбаване все повече и повече в този особен стил на есеистично афористичен. Аз лично мисля, че е от най-добрите ти книги. Абе и други ми го казаха. Не, аз също се стремя да пиша все по-добре, дето се вика. В един момент започвам да се възхищавам от себе си, въпреки че не ми се отдава лесно. Зет ми преди известно време ми се обажда на Цветница и казва: честити мен ден. Викам: защо? Аз не съм Цветан, аз съм Христо, нали, на Коледа. Той вика: ми, нали си нарциста за това? Да. Така че всъщност има една много хубава виетнамска поговорка. Малцина знае, че знам виетнамски, ти поне си свидетел. Знам, да.
която казва «Нята за тиквачунг, за тихта той, за поета най-хубави са чуждите жени и собствените произведения». Така че да, литературата, изкуството въобще е някакъв инстинкт за себе изява. И ако някой се прави на скромен, то е не за друго, защото са му скромни възможностите. Сега искам да попитам нещо друго. Ти общо взето опровергаваш общоприетото схващане в България за българския писател като човек, който чака на подеянията на държавата, надява се през различни проекти или програми, финансиране и така нататък. Да споменем, че сам си издаваш книгите, сам си ги разпространяваш и се издържаш от литература. Малцина. Даже една книга бях писал в карето и читател Христо Стоянов, но и да се знае кой е чете. Това дава една много голяма свобода на автора, на твореца, но всички знаем, че в живота всяко нещо си има цена. Моя въпрос е, каква е цената на тази свобода? Честно казвам, никога не съм си задавал този въпрос. Може би, ако започна да си задавам такъв въпрос, каква е цената на всичко това, което правя, ще спра да го правя. Но ако говорим в духовен смисъл, цената е, че икономисвам от наколенки. Тоест, до сега не съм си купил нито един път наколенки и нямам намерение да купя. Така че това е цената. Останалото е въпрос на икономически или халваджийски разчети. Смятам, че един писател би трябвало да бъде това, което е и да има абсолютно покритие на текст с действие. Това, че не коленича и че не прося, не значи, че не живее трудно. Аз побеснявам от друго, че българските писатели седят по медиите и казват, нас никой не ни чете, нас никой не ни купува. Когато 10 пъти повториш това нещо, никой няма да те прочете и никой няма да те купи. Аз мисля, че е крайно време българският писател да излезе от тази дупка и да каже, мене ме четат, мене ме купуват, ако ще само жена му да го купува, но да го купува. Пък крайна сметка да продаде и на жена си, ако искат да го купуват. Бе. Лично жена ми, ти знаеш, си купува първата бройка. Излезе ли ми книга, тя си я купува. Това е принципно положение. Не правя компромиси дори и с това. И ти си купувал книгите, знаеш го, да, можеш да го кажеш, тази си я купи изцяло. Даже и отгоре даде, за следващата. Но това е принципно положение. Ние трябва да се научим, защото има толкова домове за стари хора, има толкова домове за изоставени деца. И някак си ви се струва цинично да се изтъпанчи един български писател и да каже, дайте ми пари да си издам удоволствието, защото реално погледнато, когато напишеш нещо, то е някакво удоволствие, нали, ако ти си го направил качествено. Защото ако не изпиташ удоволствие от това, което си написал, след като е минал тежкия труд, защото аз няма да скрия, че това е много тежък труд, ти знаеш, аз пя по 2 часа и половина в дилнощи и това е години наред. Сърцето ми хлопа и така нататък. Но въпреки всичко не се отказвам. И не би трябвало да се отказваме. Така че българският писател просто даде един много кофти пример на нацията си. Той показа за пореден път, че е по-лесно да отидеш в политическа структура, защото един куп български писатели се реализират в политически структури. Те самите станаха политици. А и не само в политически. Тя е много дълга. Те се обслужваш персонал. Но нека да попитам, понеже сега е библиотечната седмица, ти обикаляш много по библиотеките и включително дори в Хасково. Искам да разкажа една история. Днеска, настръхнах. Разкажи я. Ревах. Честно казано, ревах. Аз съм ревел. Влизам в една библиотека, в едно село, Старозагорско. Селото е повече ромско, отколкото българско. Влизам в библиотеката и се шашкам от това, че две циганчета, чистокръвни ромчета от мангалски происход, са седнали и четат книги. И питам библиотекарката, да, и питам библиотекарката, какво става тук, защото бях изумен. И тя вика, вижте какво господин Стоянов.
Училището е съседната сграда. Те бягат от час, за да дойдат да четат тук. Те бягат от час. Значи нещата опират до това, как ще провокираме тези деца да четат. И тези деца четат и се пръскат да четат. И изпитват удоволствие от четенето, защото аз виждам усмихнатите им личица. Те са на по 10-12 години циганчета. А случайно забеляза какво четат? Да, четат детски книжки. Четат детски книжки. И са кефят. И аз настръхнах, наистина настръхнах днеска, защото отдавна в една друга библиотека, аз запаля много, много ги обичам библиотекарите в България, не всички, но има невероятни библиотекари. Влизам в една библиотека, те ходят там също ромчета, защото българското село наистина се романизира. Те градовете върват в тази посока, тъй че. И виждам, седна и зад компютрите, играят си, но много тихи, не толкова палави. И казвам, какво страшно е компютъра, нали? Тя казва, не, аз съм ги научила. Първо им давам книжки. Като ги прочитат, ги изпитвам и тогава им давам да си играят на игрите и да си играят на компютрите. Като награда. Значи да, има някакъв начин, има някакъв начин да се влезе. Значи не само да слушаме Бил Гейтс, а да слушаме и традициите си. Има начин. Това да питам, според теб ще оцелеят ли библиотеките в... Не в този вид точно. Живеем във време на смяна на носителите. В момента на електронната книга се гледа, за съжаление, така както четящия папирус е погледнал първата книга. Някак си непривично му е да не разгъва книгата, а да я разлиства. Разликата е огромна. В момента по този начин, аз лично с жена ми имаме и електронни книги, и четем електронни книги, четем еднакво, защото все още не можем да свикнем, т.е. не всички книги ги има в електронен вариант. Така е, на следващите поколения, вероятно, ще им бъде пък непривично е тази книга. Да. Книгата ще бъде за букинисти, но забележи колко народ, първо, колко гори ще бъдат спестени. Колко графомани, когато не можеш да си издадеш и да я пипнеш, друго ще бъде усещането за книга, защото Фейсбука вече не е компенсира тези неща. Самото издаване на книги отново ще се върне в времето, когато книгата имаше своята ценност, своята стойност като духовна стойност, като престиж в обществото, ако ще е. Защото съгласи се, ако ние се страхуваме от електронните книги в момента, е по-скоро писателят се страхува не за друго, а защото губи престиж. Хартията му даваше някакъв престиж. Сега се замислих за това, но мисля, че може да се мисли по този въпрос. Не съм убеден дали е така. Когато си видиш книгата на витрината е едно, когато я видиш в интернет пространството, където е бъкано с всичко и не можеш да я видиш, интернет пространството не ти дава този престиж, който ти дава книгата, витрината на книжарницата. Тя е съвсем различно нещо. Съвсем различно нещо. Не е витрината на компютъра. В компютъра може да влезе абсолютно всички. 7 милиарда народ в момента бъкат, чатят, пишат, изявяват се като всякакви. Но книгата ти дава другия престиж, авторитета. Защото вътре можеш да пишеш абсолютно всякакви гадости. Знаеш, че издадох една такава книга с коментарите към моите текстове. Да. И се получи пълен абсурд. Както и да е. Да. Добре, сега трябва да прекъснем за момент за реклама. Ще помоля да останеш в студиото, защото след това предстои един интересен разговор на темата за бурките и забраната за носените им в Хасково и в Хармали. А ти имаш какво да кажеш по темата? А сега прекъсване за реклама. Здравейте отново. В студиото вече е Николай Георгиев,
общински лидер на ВМРО в Харманли и член на Организационния съвет на партията. Здравейте, добре дошъл. Благодаря, че приехте поканата. Миналата седмица обявихте, че внасяте докладни в общинските съвети на Хасково и на Харманли с предложение да бъдат приети общински наредби, в които да се забрани носенето на бурки на обществени места. Това са поредните градове всъщност в България, които се внасят подобни предложения в общинските съвети след Пазарджик, Пловдив, Бургас, Карлово преди два дни. Да ви попитам, това някаква вълна такава, на която обхваща все повече и повече градове, мода ли става или е някаква политика на ВМРО? Това е, не мога да кажа, че е мода, по-скоро политика на ВМРО. По този начин искаме да предпазим българското население от евентуални заплахи. Да речем и от терористични. Това е един вид, след като отпаднат, ние сме сигурни, че ще успеем да се преборим. Че ще бъдат прети тия предложения. Ще бъдат прети тия предложения, да. Един вид, това е допринася за националната сигурност на страната. Аз да ви кажа, в Хасково, пък и в Харманли, не съм виждал жена с бурка. Вие виждали ли сте? Да, в ромската махала, примерно там, жената на ходжата ходи, нали? С бурка? Да, с бурка, но не изграда. Може ли да попитам нещо? След като е с бурка, как си разбрал, че е жената на ходжата? Ами, как съм разбрал? Добре, от съседа и да речем. В Харманли всичко се вижда. Че е тя, да. Значи те си я предават от ръка на ръка. Да. Радвате, това предложение за забрана на бурките се радва на една завидна обществена подкрепа. В Хасково ние пуснахме преди два дни една анкета с такъв въпрос, дали хората одобряват забраните за носене на бурки. Ако може да видим на екраните резултатите, почти две трети от хората подкрепят, да, ето и анкетата. Синото е одобрение на забраната. Черното скептично отношение, според отговорилите така читатели, забраните не решават проблемите, а създават нови. А зеленото е, че тази забрана действа отдавна и до сега не съм срещал в Хасково жена с бурка. Това е малко, разбира се, така по-чувство за хумор. Да, кажи. Защо не направите едно допитване колко жени от християнките в България или в Хасково са склонни задължително да сложат шал, влизайки в църква, да си покрият главата. Защото това е християнската традиция, това е християнския канон и не само ортодоксален, той е християнски. Защото Цецка Цачева, отивайки, винаги ще го давам за пример, при папата си сложи шал на главата, защото това е протокол, не защото е източно православна и защото е вярваща, въпреки че ходи на църква. Това е протокол. Докато при интронизацията на българския патриарх Кирил, тя влезе с гола глава. По канон, това е... Непокрита. Да, непокрита глава. Непокрита, т.е. гола глава. Така че тук нещата опират до устойчивостта на вярата на българина. Ние нямаме устойчива вяра. Преди малко на Николай му казах вътре в... преди предаването, че българина не вярва в Бог. Българина се уповава на Бог. Това вече е страшно, когато ние се уповаваме. Ние влизаме в църквата едва ли не като при джипи. Ние искаме Бог да ни помогне да не излекува от някаква болешка, да спре развода между мен и жена ми и така нататък. Ние не отиваме, защото вярваме. Кой е отишъл с вяра? Ако беше отишъл с вяра, щеше жената да отиде с забрадка. Ето това е нещото, което не знаем. Това, което го правят не само в Румъния, не само в Гърция,
не само в Русия. Това го правиха и в България. Нека да попитам все пак, господин Георгиев. Смятате ли, че с забрани ще се решат някакви проблеми? Тъй като и самата анкета става ясно, че понякога забраните постигат доста различен, понякога и точно обратен резултат. Ние от ВМРО сме на мнение, че забраната ще допринесе. Ще допринесе. За наистина да се слушат тия неща, но трябват и комплексни действия, не само забрани, трябва да се работи с тези хора, понеже бурките, много добре знаем, че в България се носят единствено, т.е. не единствено, повечето от циганската общност. Да вземем за пример пазарджишката махала. Значи те до вчера, всеки знае, до вчера бяха евангелисти, изведнъж стават мюсюлмани. Точно това ми е въпроса. И то мюсюлмани, ние няма нищо в този ред на мисли, господин, където каза за българските жени, за християнските жени, искам по-точно. В нормалния ислям, който ние познаваме тук по нашите земи от преди 600-700 години, както знаем, че нали, живеем заедно и се разбираме, никъде те не използват бурки. Да, бурката се приема по-скоро като политически ислям. Ще се получи нещо такова. Има един орден на кармелитките в България. Те се обличат по същия начин. Значи, само че при тях има нещо бяло. Значи, ако настроите обществото специално за бурките и забрана за бурките, това е някаква дискриминация. Би трябвало наистина да се тръгне до религиозни символи. Плюс това, ние имаме законодателство. Не е нужно по закон имаш на снимката как трябва да изглеждаш, в личната карта и така нататък, при проверка и въобще. И още нещо изпирам да говоря, защото е пълен абсурд да се говори, това е по-скоро политиканстване, не говоря за теб, говоря по принцип, по-скоро политиканстване, това, че виждаш ли атентаторите ще се скрият и няма ги познаеш. Че теб като те гръбнат, пука ли ти дали ще го познаеш и няма го познаеш. Плюс това, смъртният пояс се носи на кръста, а на кръста няма бурка. Дай тогава да им махнем бурките, ама и да ги съблечем тия жени, за да сме по-сигурни. Пък и естетически може да е по-добре. Да, но има друго, нали? Те са на кръста, но когато е закрито лицето, ти не знаеш също тебе какво си жена или мъж, примерно. Нали? И този момент го има. Сега, понеже стана дума за ромите в Пазарджик, че са били преди евангелисти, сега са мюсюлмани, утре могат да бъдат нещо друго. Бурката е върха на айсберга. Ако се забрани, те утре просто ще бъдат нещо друго, което може да бъде още по-лошо, още по-радикално, още по-терористично. Така че ние забраняваме, следствието, видимата част на нещата. А проблемите са много дълбоко и много по-съществени. Айсберга е 7 части надолу. Пусна да кажа, че в тези наредби не става въпрос само за бурката. Става въпрос също и за тези християнските секти, както ги наричаме, които също, примерно, да вземем свидетели на хора, как ходят, това да се забрани да ходят по домовете и да предлагат своите там материали и своя бог, нали, да агитират. Добре ден, ако дядо поп дойде в дома ти, нема има нещо лошо. Напротив, би трябвало, тук нещата опират вече до борба на религиозни постаменти. Нека българската църква най-после да не си гледа като отец, като отче Николай, примерно Ролекса, а да си гледа наистина папството. Да отиде там долу, защото ако забраним на ордена на Яхова да влиза, ще забраним и на нашия свещеник да влезе в къщата. Знаеш ли кое е страшното? Изпирам, може би много говоря. Страшното е, че примерно в Родопите има в Смоленско 68 църкви и само 6 свещеника. При същото това време църкви се рушат
И в двора на рушащата се църква се прави нова църква, която е пълен абсурд. Т.е. ти си съгласен да се унищожи църква на стотици години с културна, историческа и така нататък стойност, за да може да блесне един бизнесмен, построявайки нова църква. И когато тръгне свещеника, за да запази тази старата църква в къщата, в един момент по този закон той ще бъде възпрепятстван да влезе и да ходи. Значи и така не стават нещата. Нещата не стават с забрани. Нещата стават по друг начин. Плюс това става въпрос и за сегрегация до известна степен. Да, прав сте. Но трябва, според нас, трябва да има забрана и да се работи с много усилено, специално с младсинствата от ромски происход. Много усилено за, как да кажа, трябва да се намери точния начин на работа с тях, да се вкарат действително в децата в детските градини, в училищата, и то не безплатно, да се накарат да работят най-после. Има начини, според нас. Ето, оттам трябва да се започне. В Харманли миналата година имаше дори случай на един Ремзи Хасан, който да си беше пуснал снимки с знаме на Ислямска държава във Фейсбук, който беше формирал една групичка около него, която проповядваше радикален ислям, почва някакво разследване, какво стана, не знам. И това става в Харманли, не в Пазарджик. В Харманли. Да, ето и снимката. Ами, какво става? Фактически, стигна се до там, че била безобидна проява, доколкото съм запознат за сега. Но според мен изобщо не е безобидна, защото за да го направи това нещо, между другото се разбра, че цялата работа е тръгнала също от ромската махала на Павел. Точно там, да. Значи, кой е за бурката по-опасна? Бурката по-опасна от знамето на Ислямска държава. Да, това също за мен не е безобиден случай, понеже веднъж, щом се осмелил да го направи, за нас това е, да не кажа големи думи, като спяща клетка. Не се притеснявайте, ако в Ислямска държава видят тази снимка, това ще бъде удар в гръб за тях. Защото погледни какви американски дънки е сложил и скъсане на всичкото отгоре. Те джихадистите ходят с американски. Но другия с брада. Джихадистите ходят с американски дънки и карат български джипове. Да. С регистрация в Руса, който е въпрос. Всякъде са крадени. Добре. А смятате ли, че минете? Казахте, че се надявате да бъдете подкрепени, но някакви разговори водили ли сте с други политически сили? За сега само подкрепа. Бегли. Имаме подкрепа от една от представителите сили в Общинския съвет. За Харманли говорим. За Харманли говорим, да. Доколкото знам от колежката Захаско, и тя има подкрепата. Ще се опитаме, понеже аз съм обещавал да направим в специално за Харманли говоря обществен сондаж. И ще се опитаме на първата сесия още на Общинския съвет да бъде вкарано. Но зависи от как ще протекат нещата. Да. Ще гледаме в най-скоро време да бъде. Разбрах, да. Ами, трябва да приключваме. Благодаря ви за участието. Успех утре на премиерата на книгата. Ами това е. Добре. Това беше... Извинявам се, ако имаме време, да честитам на всички празника на Свети Кирил и Методий и на всички ивенци. Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. Останете с програмата на ЕТВ.